Твой ден се завръща след рекламите. Сега ще си говорим за лихви и за депутатски решения, които може би се окажат проблем за някои хора. Първо, вчера депутатите приеха, че при публични задължения към НАП, да речем над 5000 лева, парите ще бъдат задържани, няма да могат да напускат из тях страната. От друга страна, вчера Европейската централна банка за пореден път вдигна лихвите на основните си лихви и как това ще се отрази на България, на лихвите тук, на лихвите по ипотечните кредити и въобще на всички видове кредити. Говорим си с двама експерти. Първо, студиото е Деян Драгиев, адвокат. Здравейте. Здравейте. На Viber връзка би трябвало да имаме Тихомир Тошев, кредитен консултант. Здравейте. Здравейте. Дайте да започнем с вас, господин Тошев. Лихвите продължават да се дигат на централно ниво. В България като че ли все още не виждаме такова движение. Банките все още имат от старите пари. Кога да очакваме повишение на лихвите? Истината е, че вчера от Централната банка пак казаха, че се очаква това повишение на лихвите в България. То обаче за него се говори, Европейската централна банка почна преди повече от година да повишава лихвите. При нас обаче то е минимално. Лихвите по ипотечните кредити се промениха последните 9 месеца с между 0,2 и 0,4 нагоре. При потребителските кредити също между 0,3 и 0,5, но то не се забелязва, защото винаги на пазара има някои банки, които имат промоционални оферти или са по-агресивни за натрупване на клиентска база, така че оставаме с едни от най-ниските лихви в Европа. Много вероятно есента да видим още едно покачване, но то пак ще е в рамките 0,1 до 0,3. Аз лично не очаквам да имаме такива сериозни покачвания на лихвите, каквото се случи примерно в Румъния, където от 2% за няколко месеца отидаха на 8% лихвите по ипотечните кредити. Там дори вече тази тенденция се обръща и те последните 3 месеца тръгват надолу и са, в момента са в порядъка между 6 и 5 и 7. А така, какво е, каква имаме е ситуация? Леко и плавно покачване. Каква е ситуацията с потребителските кредити? При потребителските кредити все още на пазара има промоционални оферти, в които те са, лихвите по тях са между 4 и 5,5-6%. Това са едни от най-низките лихви в Европа. При ипотеките в момента лихвите са между 2,2 и 2,6. За лятото имаме доста промоционални оферти и в посока потребителско кредитиране, и в посока ипотечно кредитиране. Затова и юни месец беше рекорден месец по изтеглени кредити, особено в ипотечния сегмент. Хората продължават да са активни на пазара и тези предупреждения за повишаване на лихвите са по-скоро в тая посока. Хората да бъдат по-внимателни, когато задлъжняват и да имат очакването, че може тази лихва, която са изтеглили в момента, в рамките на следващата година 2, примерно от 2,2 да отиде на 3-3,5%. И затова е добре да се направи една калкулация, когато теглите кредита, да не гледате само лихвата в момента, особено при положение, че около 80% от кредитите, които се теглят в момента, са с плаваща лихва, а не с фиксирана, да имате очакването, че какво би случило, ако тя стане 3, 3,5 или 4% и дали какво това е повишение на месечната вноска ще се отрази сериозно на бюджета ви. Какво е най-голямото увеличение на лихвата по ипотечни кредити, което могат да очакват хората до края на годината? Знаете, има сериозни притеснения. Медиите постоянно говорят за увеличението на лихвите от централните банки. Много е сложна ситуацията с трансмисията на лихвените проценти от там до тук. Обяснете в най-лошия случай до къде могат да стигнат нещата. Ами моите очаквания са, че в момента, пак казвам, лихвите са между 2,2 и 2,6. В края на тая година очаквам да са между 2,5 и 3%. Това означава месечна вноска на средния кредит ипотечен, който се тегли в България, с около между 40 и 50 лева повече. За повечето кредитополучатели това не се очаква да е проблем. И пак казвам, това ще е за новите кредити, за хората, които те първа ще теглят кредити. Тоест, ако изтеглите кредита сега или го изтеглите в края на годината, разликата ще е около 50 лева в месечната вноска. По изтеглените кредити лихвите ще тръгнат нагоре едва тогава, когато индексите, за които са вързани, тръгнат нагоре, което аз не очаквам да е, т.е. очаквам по-скоро да е след средата на следващата година и пак увеличението да е минимално, да е пак в рамките на тези между 40 и 60 лева. Каква е ситуацията с така наречените бързи кредити? По принцип те не се влияят от лихвите на Централната банка, те не се водят и банкови институции. Въпреки това българските граждани като че ли продължават да ги потребяват много така наедро и смело. Доколкото спомням, през 2022 година дори отбелязахме някаква форма на рекорд по ръст на използване на бързите кредити. Там каква е ситуацията? За съжаление, ситуацията там не е добра.
това продължава да са най-скъпите кредити на пазара и заради високата инфлация, ниските доходи при част от българите, те все по-често започнаха пак да посягат към бързите кредити. Проблема в момента е, че ако преди 5-6 години бързите кредити бяха основно за суми 200, 300 до 500 лева, в момента фирмите за бързи кредити все по-често предлагат суми от порядъка на 1000, 2000 до 6000 лева. И когато изтеглите такава голяма сума, с тези високи лихви, много често ние видяхме един погасителен план на един клиент, пострадал от това, че не е премислил и изтеглил 3000 лева, той трябваше да върне в рамките на следващите 3 години 9000 лева. А ако изтеглите 3000 лева като банков кредит за 3 години, ще върнете около 400 лева. Т.е. ще изтеглите 3000, ще върнете 3400. Виждате каква е разликата. Имаме нов рекорд, за съжаление, с клиент, който дойде при нас, успял да изтегли вече 28 бързи кредита. И той вече беше влязъл в такава спирала, че, честно казано, дори ние, кредитните консултанти с 20 годишен опит, не можем да му помогнем в тази ситуация, защото дохода му не позволява обслужването на толкова кредити. Добре, много ви благодаря. Тихомир Тошев ни беше на гости, Viber връзка. Говорихме си за лихвите и за бъдещото движение на лихвите. Въпреки вдигането на основните лихви от Европейската централна банка, бъдете спокойни, до края на годината едва ли ще има голямо движение нагоре по ипотечните и потребителските кредити в България. Сега връщаме се обратно със студиото. Български граждани, които имат публични държавни вземания в размер на 5000 лева или повече, да не могат да напускат страната или да пращат средства в чужбина. Ново решение на Народното събрание. Адвокат Драгиев, какво означава това? Ако имам 5000 лева към НАП или ако имам 5000 лева към друг заемодател? Ами това не е изцяло ново решение. Всъщност истината е, че и до момента в валутния закон се съдържа подобна разпоредба. Това, което очевидно се цели и е разработено от Министерството на финансите, е едно така надграждане на този режим. Сега, тук е важно да подчертаем и да обясним, че тук не се засяга самото движение на гражданите. Защото начинът, по който звучи, е все едно, че ние не можем да напускаме страната. Точно така ми звучи. Звучи, че ако имам 5000 лева дълг, ще стоя в България докато не платя. Не става въпрос за това. Дори преди повече от 10 години, през 2011 година, съществуваше такава разпоредба, отново в само че закона за българските лични документи, която беше обявена за противоконституционна. Това е тълкователно дело номер 2 от 2011 година Конституционния съд. Тя беше обявена за противоконституционна, но също така имаше и практика на Върховния административен съд, че тя противоречи на приложимо право на Европейския съюз и поради това не бива да бъде прилагана. Тогава съществуваше възможността лицата да не могат да напускат България при дълг в размер на 5000 лева, и то не само публичен дълг, но и частен дълг. Сега говорим само за публичен дълг. Така. Тогава беше установено, че дори да има легитимни цели за налагането на подобно ограничение, това е непропорционално засягане на правата на гражданите и беше обявено за противоконституционно. Апропо, подобна разпоредба, тя би противоречала не само на българската конституция, тя противоречи на Европейската конвенция за правата на човека, противоречи на договора за функциониране на Европейския съюз, на различни директиви на Европейския съюз, които регламентират правото на свободно придвижване като една от основните свободи. И следователно тази разпоредба престана да бъде действащо българско право. Само да уточним нещо. Тези 5000 лева дълг трябва ли да са констатирани от съд или трябва да са просто пожеланието, да речем, на НАП? Тоест НАП отива, казва на едно място, че ние дължим 5000 лева и съответно към нас може да се приложи тази разпоредба, или трябва да имаме решение на съда? Съгласно сегашния текст на валутния закон, който в голямата си част е запазен и при тази промяна, която очевидно ще настъпи, става въпрос за установени публични вземания. Те са установени от НАП с образувано изпълнително дело срещу вас. Сега, тук става въпрос за следното, че вашето придвижване не може да бъде спряно, ако вие имате такива задължения. Ако вие се опитате да напуснете страната с сума в размер на 30 000 лева, т.е. тя трябва да бъде у вас, mm-hmm, и вие да искате да напуснете с нея, точно така, тогава се прави проверка дали срещу вас има изпълнително дело за публичен дълг в размер на 5000 лева, и ако това е така, се задържа сумата. Тези 5000 лева, не 30 000. Задържа се 30 000 лева.
Защо? Е, това не мога да разбера. Това е очевидно, за мен очевидно диспропорционално, но тук идеята е, и това е целта на тази промяна в закона, да бъде спряно изнасянето на сумата, за да може да бъде наложена обезпечителна мярка от НАП. При положение, че можеш да си вземеш пълната сума, която аз ти дължа, т.е. тия 5-6 хиляди лева, защо спираш и останалите пари? Обезпечение, защо е нужно, когато ти вече си събрал пълната сума на дължимото? Все пак не си представяйте, че просто така може да ви бъде взета сумата на границата от правомитническите власти. Това става въпрос за процедура, става въпрос за производство. Следователно, тук стъпката, която чисто процесуална, която иска да бъде въведена с закона, е да се наложи тази обезпечителна мярка, да бъде задържана тази сума и вече последствие да може държавата да се удовлетвори от това, което... Тоест, те ми спират 30 000 лева, аз излизам от страната. Точно действам така. Си през това време, върви изпълнително дело, върви някакво производство и след това чакам решение, след което най-вероятно ще ми върнат част от тия пари. Точно така. Дори в тази промяна в закона, която се предвижда, с една, така както е наречено, разписка, трябва да ви бъдат взети парите и следователно да ви бъдат върнати остатъка, в зависимост от вашия публичен дълг, ако има оставаща сума. Но идеята, която стои зад тази промяна на закона, очевидно е вкарването на възможността да ви бъдат задържани наличните средства, за да може да бъде наложена обезпечителна мярка, очевидно запор върху тях, и да стоят запорирани, докато се извършат принудителните действия спрямо вас, а всъщност спрямо самата сума пари. Добре, още една тема има важна от вчера. Депутатите приеха възможността за НАП, специално за държавните регулатори, да пада банковата тайна на отделните юридически и физически лица. Какво означава това? Ако аз съм длъжник на НАП и НАП реши да си вземе парите, може да поиска от банката, т.е. през съда да поиска от банката да разкрие всичките мои сметки, колко пари имам по сметките и движението по сметките. А пред съда не трябва да се представя доказателство, може просто да е поискано. Кому е нужно това при положение, че Националната агенция по приходите и сега може да иска запор? Доколкото на мен е известно от тези обсъждания, които има в парламента, в тази връзка, става въпрос за така едно твърдяно неправилно транспониране на европейска директива, което означава, че тя просто не е въведена адекватно в българското законодателство. Не бих се ангажирал да коментирам дали това е така или не. Става въпрос за поправяне, така да се каже, на законов текст, така че националният закон да отговаря на тази съответна директива. Разбира се, и до момента винаги съществува възможността да се иска от съд разкриване на банкова тайна и винаги само съдът може да я разкрие. Само че с доказателство. Тук вече е въпрос на самата дискреция на съда, т.е. неговата преценка и на разглеждане на обстоятелствата, които трябва да вземе предвид, за да постанови разкриване на банковата тайна. Никога самото разкриване на банкова тайна не е било абсолютно автоматично и не вярвам това да се случва така. Доколкото ми е известно, всъщност целта на тези промени е да се подобри и осигури презграничното разкриване на подобна информация. За какво става въпрос? За тези случаи, в които, да речем, публични органи от друга държава в Европейския съюз се обръщат към българските органи, в случая НАП, за целите на някакво производство, което е публично в чужбина, за целите на изпълнителни действия, и българските органи трябва да окажат съдействие. Идеята е, че за тези цели също би следвало да се търси разкриване на банкова тайна, примерно за някаква ревизия, която трябва да се извърши на български граждани. Добре, трябва да приключваме. Много ви благодаря. Адвокат Деян Драгиев ни беше на гости. Говорихме си за новото решение на депутатите при публичен дълг от над 5000 лева да не може да напускате страната с сумата. Забележете, никой няма да ви спре на границата, вие продължавате да можете да излезете, но най-вероятно, ако имате тази сума в себе си, тя ще бъде задържана. Дори да имате по-голяма сума. Върви производство, след това съд ще решава какви са вашите задължения. Реклама.